Добър ден на всички, уважаеми лозари, винари, господин областен управител, уважаеми гости, дами и господа. Изключително ми е приятно, че по стара българска традиция честваме Трифон Зарезан днес, на 14 февруари. Благодаря на всички, които сте тук, защото това е един от почитаните празници в Поморие, стар лозаро-винарски район с доказано качество на производство на вино и високоалкохолни напитки. Искам обаче първо да поздравя лозарите, да им пожелая много здраве, една хубава, богата реколта, дано природата е благосклонна и Свети Трифон ги пази и природата е благосклонна към тях, за да имат една добра реколта, едно хубаво грозде, с което да пълнят бъчвите с хубаво поморийско вино. Но искам да благодаря и на Черноморско злато АД за доброто партньорство и сътрудничество и помощта, която оказват на нашите лозари. Това партньорство дава и качеството на виното, което предлагаме, и завръщането на традиционните поморийски сортове памит, димяк и мускат, за което вече много хора се обаждат от всякъде за поморийския памит и за поморийския димяк. Така че благодаря на всички вас, на Черноморско злато, на господин Чорбаджийски, и използвам случай, че тук е областния управител, да помоля наистина държавата да погледне с две очи към лозарите, ама широко отворени. Много моля, този бранш, този сектор има нужда от подкрепа от държавата и благодаря, че сте тук. Весел празник желая на всички и на здраве!